добра правна защита. И още нещо. Не сме ли длъжни да му дадем най-сетне думата, за да тръгнем след това подирите на тези, които все още се крият, за да не попаднат между кориците на прословутото дело номер 1? И едно уточнение. На днешната пресконференция ние направихме около 80 минути запис, колкото продължи и самата среща с Живков. Но в този репортаж ви предлагаме 40. Уверявам ви, че при монтирането на материала не сме включили само несъществените въпроси, дългите паузи, както и повторенията на някои отговори на самия господин Живков. Възобновяването на процеса срещу него в сряда, след 2 дни. Но, уважаеми дами и господа журналисти, правилно ли се изразих, дами и господа, така ли сега? Сега аз съм изостанал, не знам с колко век. Най-напред искам да ви изкажа сърдечна благодарност, че се отзовахте на моята покана за тая среща. Може би някои от вас очакват някакви сензационни тук неща, които аз ще изнеса. Няма такова нещо. Аз по-скоро пожелах да се срещнем и да проведем един разговор. И смятам, че този разговор е необходим. Очевидно на тая среща ние не можем да изчерпим проблемите. Аз съм готов и на втора, и на трета среща да продължиме, за да изясниме някои страни от дейността и работата на бившия държавен глава, който няколко десетилетия възглавяваше работата на държавата и на партията тогава, Българската комунистическа партия. Но тази среща, пак повтарям, тя има по-скромен, така да се каже, характер и задача. Най-напред искам да ви информирам хронологически за това, което се случи с мене. И не в подробности, а в главните така моменти от това, което стана се извършва с мене след моето освобождаване на 10 ноември 1899 година. Но най-напред бих се обърнал към вас. Как така се получи в България нито един глас до сега, с изключение на някакви младежи от Варна, аз не ги знам, някаква партия, не знам каква е тази партия, Младежка революционна партия. Те искаха среща, аз не можа да ги приема, защото ми бях добре със здравето му. Един Румен Воденичаров некъде каза, че той не е против Тодор Живков и така нататък. Всички останали политически сили в страната и средства за масова организация извинявайте, това не е упрек към вас лично, аз говоря по принцип. Оплюваха тотално Тодор Живков. Как така се получава в една държава, в едно общество да се оплюва един бивш ръководител? Не мога да си представя, че има такъв случай в историята на човечеството. Но това е факт. Какво се получи след моето освобождаване? 10 дни или 15 дни, може би 15 дни след моето освобождаване, което беше освобождаване по един цивилизован начин, като аз си дадох оставката, доброволно,
без да предупреда нито един член на Политбюро, нито един член на Централния комитет, нито един гражданин на Народна република България, нито членовете на моето семейство, че си давам оставката. След известно време от моето освобождаване започна такава кампания, която не знам дали е имало в историята на България. Аз бех тотално оплют и дискредитиран. Тон даваше вестник Работническо дело, но и другите вестници и средства за масова информация. Това продължи. Кой го организирал това? Законен е въпроса. По какъв сценарий се провежда? Кой стои за този сценарий? Това е ваша работа. Вие сте журналисти, имате по-големи възможности от мене да установите. Но да мина по-нататък. След започването на тоталната дискредитиране и оплюване, аз бех фактически поставен под домашен арест. А няколко дни преди арестуването бех изолиран в една вила и се забрани на моите близки да ме посещават. Става въпрос от членовете на моето семейство. Това беше няколко дни, близо една седмица, може би малко повече, преди да бъда аз арестуван. На 18 януари 1990 година бях арестуван. Аз няма да се спирам подробно на моето арестуване, но искам да отбележа. Аз бях арестуван по повод на едно донесение от така наречената комисия при тогавашното Народно събрание, преди Великото Народно събрание, вие добре разбирате това, по деформациите. Подписано от Андрей Луканов. Неговия подпис стои в главната прокуратура. Той е подписал донесение да бъде даден под съд за престъпления, които съм извършил към държавата, към българския народ. Очевидно, това изложение, което е дадено от тая комисия по деформациите, не е било убедително, че трябва да се заведе процес срещу Тодор Живков. И 2 седмици главната прокуратура се е съпротивлявала да започне да ме арестува и да започне следствие срещу мен. Аз нямам този документ, който е предаден на главната прокуратура тогава във връзка с възбуждане на процес срещу мене. Но доколкото съм информиран, там е имало, какво е имало в
това изложение. Първо е имало, се разглежда въпроса за стипендията на моя внук. Това е единия въпрос. Втория въпрос – излечение за средства, получаване от УБО. И трето – изрезки от вестниците. Вероятно, може би имало и друго нещо там. Но документ нямам. Той е в главната прокуратура. И с него не разполага, нито аз разполагам, нито адвокатите, които ме защищават, разполагат. Не знам съда разполага ли, това не ми е известно. Обвинението по дело номер 1 разполага ли, също не ми е известно. Но мен ми попадна, по почтите получих документ, който ще ви го раздам. Значи този документ не съм аз го получил, нито па съм организирал неговото изнасене от главната прокуратура, тъй като то е записано тук строго секретно. Строго секретно. Неизвестно лице да го кажа. Неизвестно лице, аз не знам. Сега това неизвестно лице, ако четем конъюнктурата, която е сега, вероятно той смета да прави бизнес. Но все пак той ми пратил на мене един екземпляр. Преди един месец. Но сега, ако излизам сега е да той, защото процесът е насрочен в сряда. Това е документ, който до моето арестуване и един месец след моето арестуване го нямаше. Този документ го няма, не е бил в прокуратурата. Значи той се явява този документ на 21.2.90 година. Един месец след моето арестуване. Един месец след моето арестуване. Един месец. Аз не знам от юридическа гледна точка какви коментари ще се направят, заключения. Аз не съм юрист. Но аз ще кажа, ще ви го дадем този екземпляр. Този екземпляр. Вие може да кажете, че сте го получили от мене. Сега аз нося отговорност. У мен е останало нищо друго, освен една душа, както казва народа. Така че не се притеснявайте. Господин Живков. Така, спокойно, всичко трябва спокойно да бъде. Но какво е противозаконно? Първото нещо е, че този документ е съставен един месец след моето арестуване. И вие, ако го прочетете този документ, ще видите, че навсякъде се казва да се провери и да се докаже това. Виж, той е доста интересен, много интересен. Много интересен. Може би юристите ще кажат, че това е нормално. Не знам, това е въпрос на съдебните органи. Аз не спора с тях. Може ли да чуем, господин Живков, вашия политически коментар върху този план? Точно това започвам по това. Значи тук се създава вече цял една оперативен план. Оперативен план, за да се формулират се престъпления. И след това как да се докажат тия престъпления. Това е първото. И се създават комисии, експертни комисии, обиски. Тук са правени 15 обиски и проверки. Тук в тая вила и на жилището на сина ми около 20. Да не говорим на роднини, на близки и така нататък и така нататък. Значи това е едното. Значи това документ го нямаше, когато аз бех арестуван. С него се запознаха едва преди няколко дни моите адвокати. И те не знаят за този документ.
Вие ще видите тук каква огромна държавна машина. Това шесто управление е участвало в МВР изцяло. И не знам колко още управления в МВР са участвали. Това е. И каква е... Второ, това е едното, което трябва да се каже. Това е да се докаже това. Трябва да се докаже вината на Тодор Живков, престъпленията и така нататък, по член еди, кой си и така. Това е, ще го видите. Ще се запознаете с този документ. Още повече той ще бъде поместен във вестник Труд. Това е един въпрос. Вторият въпрос от този документ е, че тук ме обвиняват във всички грехове, човешки грехове или по-точно във всички престъпления на един държавен глава, каквито могат да се подозират. Тук липсва само, не ме обвиняват, както едно време казвахме в битово разложение. Това го няма. И аз много съжалявам. Това би ми подигнало моето самочувствие. И трето, този документ, се прави опит да се прехвърлят всички грешки, слабости на системата върху един човек, да се отъждестви той с цялата система и че нищо друго няма, освен прегрешенията на Тодор Живков. Това е. Аз би казал, това е главното. Какво става по-нататък в следствието? Аз не мога да се оплача от прокурорите. Ние беме с тях и в противоборство, и в приятелство. Те максимално правиха усилия да се уложат в този документ, който за мен беше неизвестен. Да докажат това, което тук им беше наложено. Правеха всеки ден съвещания. Къде правеха тия съвещания и прочее, и прочее, не знам. Искам да, понеже говоря за процеса номер 1, дебело да подчертая, че аз се отнасям с уважение към съдебния състав. И моля това да го подчертаете. Съдебния състав. Какво от всичко това, което казах до сега, се вижда, че главните прокурори, бившия и Евтимов, и Гунев, са били в центъра и те са организатори на следствието срещу Тодор Живков. Те са организатори и вдъхновители на процеса. Слушай, за мен е ясно кой е в центъра и тогава беше Луканов в центъра, а сега са други в центъра, защото има още Кои? Много хора чакат да чуете имена. Кажете ги най-сетне. Обаче ще ми отихчите положението, бе. Не на мене, общо. И после аз не мога да го докажа. Добре, господин Живков, да зададем другояче въпроса. Не ви ли прави впечатление? Вие тия процеси, които сега като гъби никнат, сметате ли къде се фабрикуват? Къде се фабрикуват? Българи ли сте? В Москва ли се фабрикуват или тук? България се фабрикуват. България се фабрикува. И къде Кой точно? ги фабрикува? В един кабинет и в един от правителството. Това е на здраве. Няма нищо, няма на здраве. Това не е ли вашия бивш кабинет, господин Живков? Дайте по-нататък. Не, моли се. И категорично отричам това. Тия процеси сега напоследък. В същата сграда. Защото аз съм в един съм подсъдим, в друга съм
свидетел. Другите съм свидетел. Които бъдеще може да се обърнат, аз да бъда и да. Господин Живков, имам един такъв въпрос. Не ви ли смущава факта или въобще как бихте коментирали, че във всичките определени свидетели, вътре по всички обвинения, които, както вие казвате, са скалъпени срещу вас, упорито отсъстват 3 имена. Това на Петър Младенов, на Андрей Луканов и на Добри Джуров. На Лилов, разбира се, и на Добри Джуров присъства само като свидетел в една от групите. Аз ги прегледах внимателно. Как ще коментирате това? Не дайте сега да се ангажирате в това. Аз трябва да ви кажа, че Лилов не е участвал и не знае за тази вандалщина, която се е провеждала срещу мене. Аз имах среща с него и му казах, че срещу мене се извършва вандалщина. Той остана изненадан. Това е факт. Какво друго говорихте на тази среща, господин Живков? Нищо друго. Друго, което това беше първия моя въпрос. Втория въпрос, аз му казах, че ще се ява пред Народното събрание. Той одобри това да се ява пред Народното събрание. Помолих му да ми даде един политически сътрудник и една машинописка. Той ми ги даде, обаче след това се отказа да се ява пред Великото Народно събрание става дума. Друго абсолютно нищо не стои. След това пиеме какво беше, Кока-кола. Ми гледай сега, трябва главните прокурори да се извикат, главните да се подведат под съдебна отговорност и да ме призоват мен за свидетели и те да кажат кой е стоял зад тях. Аз трябва да бъда свидетел. Вие искате да се възбуди съдебно Дяло срещу двамата главни прокурори. вината всъщност. Това е. Аз да ме призоват за свидетел. Какви са мотивите за да ги уличавате в престъпление? Защото те са в цялата тая комбинация, те са начало. Кои точно прокурори? Това са този Евтим Стоименов и Гунев. Значи обвиненията ви са срещу Гунев че даде ход на процеса. Пита се, него трябва му се даде въпроса каква цена той плати за това. Аз не хвърлям вината нито към една политическа партия, нито към лидерите на сегашните политически партии и движения. Далече съм от това. Далече съм от това. Кои са други, освен Луканов? Луканов председател беше на тая комисия. Аз го слушах преди да бъда арестуван по телевизията, както той говори, че аз съм изнесъл пари, че аз съм строил вили, домове на Запад и така нататък. Аз го слушах по телевизията. Той това го съобщи в тогавашното Народно събрание. Това е една пародия, едно театро, скучно театро. Гавра с съдебния състав, гавра с всичко, каквото... Как е възможно такова нещо? Кажете ми, кой държавен глава е подведен след Втората световна война, да оставим Хитлер там и проче, кой е подведен под такъв съдебен процес? И защо не се нито една сила? Вие сега искате от мене да ви говоря неща, които аз не мога да ги докажа. Защо не излезоха от политическите сили в моя защита? Никой не излезе. Всички ме оплюват. Продължават да ме оплюват. Възродителният процес, кой е отговорен, господин Живков? Възродителният процес, има процес заведен. Първо, аз в този процес няма да давам показания като обвиняем. Нямат право по закон да ме съдат, държавен глава да ме съди за това. Нямат право. Ако бъда призован като свидетел, ще говоря. 18 години или 20 години ние живееме с мусулманите, туркоязичници и българоязичници в мир и разбирателство. А когато започнаха да създават екстремистски организации в България, ясно е, че не можеш да не се сблъскаме. Така че тия 18 години се пропускат, а се взима един юридически акт, който е традиция. В самата Турция, там знаете какво е положението. В арабски страни, във Франция и така нататък. Никъде Георгий няма в
българин в чужбина, запазен името Георги. Жорж се казва. Даже той е изобретателя на електрониката, който беше в България. Той се казва Георги, тук Жорж. Но няколко Но хора по бяха своя убити по воля. време на този процес. Колко Това хора с стълкновение никой не е давал заповед да бъдат убити. Аз веднага викнах турския посланник и му разясних как е станало този инцидент и така нататък. Аз му разясних. И интересно, че тогава турския печат и турската пропаганда не реагира на това. А когато Еврен напусна президентския пост по силата на изтичане на мандата му, той ми прати едно послание. В това послание той ми нарича баща на българския народ. Значи Еврен си даваше сметка, че в това противоборство, което имаше между него и мене, той не беше исторически прав. Значи, ето, този процес, слушайте, този процес, ако той се разгърне като процес, това е следствие, ако се разгърне като процес, мен ще ме направят национален герой. Аз ви уверявам, национален герой ще ме направят. Национален герой ще ви направят за кое? Заради За този процес. възродителния. Да. Вие считате, че там сте бил прав. Сега, защо вие искате да водим разговори по въпросите, които не е необходимо сега да водим разговори? Защо ви е необходимо на вас това? Аз ви казах, че по времето на Живко и живковистите в България не е имало турци от Анадола, турци и ние сме били против да се създават организации, които да се командват от друга държава. Президентът Желев е заминал сега за Москва в момента. Какво бихте му казали, ако можете да говорите с него най-рогара? Успех. Според вас на него по-лесно ли му да разговаря с Горбачов, отколкото вие разговаряхте? По-лесен контакт ли ще имат двамата президенти? Може би по-лесен ще бъде, колкото аз с Горбачов разговарях. Защо? Защото имаме противоречие с Горбачов. Той говореше за преустройство, а аз създадох концепция. Той нямаше концептуално мислене. Аз създадох концепция. Заинтересувайте се от тази концепция. Основата на тая концепция, даже ако вземем указ 56, който цяла година беше на вниманието на Великото народно събрание, носи моя подпис. Вие като че ли... Това ли ви струва главата? Аз не съм антисъветски човек, но с Горбачов се оттегнаха нашите отношения и така нататък. Вие знаете, че Петър Младенов, след като посети Москва, 10 дена ли беше след неговото избиране за той майче беше за такова, за генерален секретар и президент. Да. След избирането му за генерален секретар и президент, след неговото завръщане започна кампанията срещу мене. Значи тя е провокирана от Съветския съюз, така ли? Не, ми съгласувана е най-малко. И свалянето ли ви идва от Москва? И за свалянето ли ви Москва е на пръст? Вероятно. А свалянето не е. Свалянето е... Аз съм си подал оставката, така че ако аз бех решил да не... Ако аз не бех дошъл до убеждението, че трябва, тъй като и заболях, аз не можех повече да остана, защото не можеше да се реализира концепцията, която се създаде под мое ръководство. Освен това заболях. Щом като не мога да се реализира, тя беше блокирана от Съветския съюз. Щом като тя е блокирана, какво ще правя аз? А на кого в България възлагахте надежди за реализация на тази ваша... Така че тази концепция беше блокирана. И аз правилно дойдох до извода, че повече нямам место в държавното и партийно управление. Господин Живков, някои хора писаха писма, прощаваха се с близки. Това стана известно след пленума на 10 ноември. Имаха ли основание да се страхуват от вас? Имахте ли договорка с военните или с тогавашната милиция да реагирате по някакъв начин? Аз вече ви казах, че
моето решение за даване оставка аз не бе го съгласувал нито с членове на Политбюро, нито с членове на Централния комитет, нито с който да е друг, даже с членовете на моите семейство и нито с един от въоръжените сили или пък от Министерство на вътрешните сили. Така че... Не, аз ви зададох въпроса. Някои ваши така сподвижници, членове, кандидат-членове на Политбюро се прощаваха с близките си. Заплашваше ли ги нещо на този пленум? Нищо не ги заплашваше. Нищо не ги заплашваше. Ако Тодор Живков беше решил да остане, те имат много здраве. Абсолютно много здраве имат. Сега атмосферата, която се създава след изборите, ако искате да бъде откровен, това е да се направи максимално по линията на компромисите. Компромис не значи предателство. Компромис, говоря за разумни компромиси. И от бившата опозиция, от СДС и от БСП да се направи максималното в името на България, да излечеме България от тежкото положение. Вие давате си ли сметка в какво положение е България? И не Тодор Живков е виновен за това. Защото и даже най-тежката година, 1979 година, България имаше на масата си какво да яде, хляб и така нататък и така нататък. Ето това е сега, да се издигнат политическите сили от пристрастия и емоции и да застанат на позициите на народа.